Здравейте всички и добре дошли, драги зрители, в последният епизод на Outland. Ние с Воксо до сега сме умрали около 350 пъти, но това не ни спира да продължиме. Да. И то на това не е. А ние преувеличаване момчета, да. В смисъл, нивото е толкова скандално, че нещата са извън контрол. Аз не знам на кой свят се набирам, само да кажа. Да вмедна съм. Е, баци, как то се смени пред мене, бе? Чакай малко. Е! Лошо е, чакай. Баци, лошо е, разбираш, не правим. Баци, ма пази, губих ти живот. Нищо не съм загубил аз. Добре. Е, сега ще стане лошо на там. Лошо е вече. Айде, е, с дърбица. Баци, откъде ми се пускат главите? Отивам на това. Бат се правя. Айде, червена. Е, бат се, не! Добре. Ооо, тук ще му пресрещате едната. Не, само няма да ме пресрещаш. Е, не. Не! С дърма. Това си живот ми трябва. няма обаче. Нищо. Чакай, правя ги. Не. И големи ти ги въртя. Баци, съм убиван, се разбираш ли. Баци, как на едно? Баци, аз съм на едно. И умрях. Баци, как ти си на едно? Еми... О! Видях го, баци. Видях го. Падам от това. Добре, взем. Ще направя баци сърта. Е, стига, бе, защо аз смених, бе? Защо така, бе? Е, защо взех живота, бе? Само малко ти бъде да стана. Чакаме, баци. Направих я. Имай живот. Взем го. И остана една малка, баци. Тук съм. Добре. Где ли съм, бац? Аз се тръгвам. В смисъл, ето къща съм в... Тъча малко. На лънч пада от един най добре. Да. Не, няма да ходя там, защото... Там умирам, бац. Бац, този живот го вземи тук. Не! Къде е този живот? Взимам го. Е тук до едната... Майка ще я накажа. Сестра. Само майка ни. Добре. Трябваше съм тук, бац. Може ли... Бац, направих я. Маля, аз се разтреперех целия, разбираш ли? Бац, аз имам нерви за треперени. Къде съм? Пак на едно живот, бе. Пак на едно живот. Пак умрях, бе, бац. Защо? Къде, бац? Кажи ми, че си някъде долу. Най-горе съм. Много обаче слизам. Слизам отдясно, баци. Отдясно слизам. Баци, една глава ме удари тук. Има живот. Чакай. Слизам, баци, 7 секунди. 6. Така, баци. Лошо ми. Моля, изцъкна тази глава. Баци, едната глава. Долу с дърмица. Аз се скачам. Още една, баци. Живот. Още една, баци. Дай живота. Баци, още една. Още един живот. Тук съм. Чакай. Прави ги. Баци, още една. Още един живот. Баци, още един. Не! Бай, бабаце! Е, така много, а то уши да го прави съм. Чакай!
Получавам някакви спазми на корема, бац. Не мога. Е, тука съм, бац. Не, бе, не ме печага! Тази са май големи, нали? О, не знам. Не, има една малка, бац. Мале за малко. Чакай. Паци, мре. Не, паци, не мога, не мога. Май да паци. Спирай го направо, не мен. Оле, ужас. Драги зрители, аз... Паци, получавам някакъв спазма на корема, разбираш ли? Аз тети ни... Драги зрители, не знаят, паци ми играхме офскрин около 5-6 опита. Направихме аз до сега и бях се хайпал. Не е скандално въпрос, това е просто извън всякакви... Не! Добре. Това всичко е наред. Не! Как му, как му да си ки пътта? Пъти, бе. Забираш ли тази? Право, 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 силно! Аре, бе. Само си ми стървах. Аз пак съм загубил два живота. Бац, чакам, чакам, сега синя, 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 айде бе, печага. Така синя бе, бац. Минах, чакаме тук, обаче тя... Добре. Там съм. Защо съм червен? Защо съм червен? Защо? Баци, е, е, е. Прибивам. Къде са главите? Това ми е въпрос. Добре, едната е готова. Мале, мале. Добре, пак ги правя външните, да знаеш път. Баци, направих една външна. Не знам как, обаче направих. Не, баци, пускай при вътрешните. Аз. Баци, просто бях там и реших да я направя, разбираш. Не съм целял нищо друго. Още една направих. Тоест, вътрешно. Обаче лошото е, че се въртат наобратно и аз... Трябва... Не, бе, не си, не си, не червен, бе. Аз ги чакам тия. Чакай, аз ще постоя малко тук да се успокоя, защото не мога. Добре, всеки живот. А той може една външна. Дай да правим първо външните, баци, това е идеята. Първо външните правим. Добре, баци. После вътрешните. Добре, ако тук изпуснеш, тя на къде върви? Надясно. Не изпускам нищо, баци. Има живот, Таша. Ооо, къде ти? Има ли още външни? Мисля, че не. Къде е този живот на паци? Паци е така точно до мене. Фаун. Ама аз съм до тебе и живот няма. Е, не! Той е надолу, бе, паци. Намери го, паци. И как да го взема този живот? Взей го. Добре. Имам три живота, бац. Добре. Добре, правим го. Добре. Аз правя та ляво, дясно. Е, е, не. Как да е фана? Бац, бягам. На къде съм? Не, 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 не. Бац, кажи ми, че умря близко. Бац, долу. Обаче идвам към тебе, така че стой там. А! Как го направих това? Как ти направих глава, бац? Бац е живот! Да го взема ли? Умирам, бац. Добре, аз скачам тук. Не знам защо. Обаче, обаче ми се... Ми се струва, че е по-безопасно да се скачам тук, баци, и да чакам някоя... Е!
Само безопасно ме. Само безопасно ме. Къде си, бац? По-тесен, бац, по-тесен. Аз как имам три живота? О, не! Не! Аз имам ваше един живот вече. Бац, се направиха. Живот? Живот, добре. Видях го. Е, стига, бе, опашката му хвана, бе, бац. Не, бац, е, какво става? Капайте контроли, не мога да ги увадя вече. Аз качвам, той ми се сменя цвета, разбираш ли? Та игра като е правена, е правена. Само за кой ще мани. Айде да те чакай, защо така предаваш, бе? Чакаме, бац. Пак ли таз глава, бе, бац е. Чакаме. Направиха. Айде, пристрите да ходим сега. Добре. Това е, бац. Трамс. Не. Добре, аз ще чакам пак на лунче пада в този случай. Добре, бац, направих една. Идва още една. Yes. Я чакам само. Ти ето големите я. Ли говориш, баци? Да. И при мен бе една голяма, сега правя. Направиха, баци. Обаче, само няма да умирам. Е, тя пък кога се превърна? Е, изпуснах я таз мой. Те само тя, големите само тя остана. Добре, чакаме. Идва. Ще оправя малко. Добре, баци. Чакайте да бъде сега, каква ще дойде. Баци, направих я. Въпросът е, че... Добре. Е, сега... Може да има... Мисля да ги направя, баци. Сега. Няма такова напрежение, бе. Няма такова напрежение. Сега мисля да направя тази. Айде, печаг. Не съм върху себе си. Аз ще изчакам, баци, да завърти, няма да бързам. Аз ще мила другия край, баци. Няма. Така ли? Да. Добре. Айде, бе. Баци, лошо е. Чакай, бати. О, аз имам 5 живота ли? Не мога да повярвам направо. Аз имам... Аз имам 3, бати. Е, имаш 5. Мое... Как така? Само няма да ги видим сега. Добре, бати, една глава е направена. Една от мен е също. Не. Не. Маре, дох. Айде, дох, чакай, кишамарите. Аз съм на шамарите. Баци, още една. Чакай, че не знам къде съм. Защо не даваш животи, бе? Защо не даваш животи, бе? Аре, стани, че... Баци. Още една. И живот. Добре. Ой, тук долу мана, баци. Баци, още една, още една. Живот. Баци, още една живот. Бати, останаха само малко глави. Добре. Тук има при мен една. Не се правя, не се правя. Само да бъде пушни. Направих я, бати, живот. И при мен. Има една голяма. Бати, се правя. Живот. Бати, направих я.
Живот! А си останал на глава! Пропейки, маце! Добре, дръж само. Спокойно, спокойно, маце. Правим го. Аз няма да бързам. Няма да бързам, баци. Чакай. Ей, така да се ме завърти културно. Баци, тази мото е лошо. Махам се. Добре. Маляйте си на едно живото. Ей, тук съм баци долу. Не знам, добре. Правя ги неща. Баци, на едно. На едно, разбираш ли? Баци! To strike the last blow, to steal the authors of destruction forever. But lo, the last shadows, the prison opens. But от нея точно 17 минути. Full of wrath, they emerge. Да ви говорим колко сме минали преди това. Да. To a world that time has crafted, mankind shaped. Много добре. They see now, it is not theirs to destroy. Тя беше, това беше късмет, какво стана последното. Да. Humbled, they journey home. Брони му. Цена трепера, разбираш ли? Ясно, цена, брони, знам, какво стана. Лошо ми. And the spirit of the ages leads him. Знам, зрителите как се чувстват, но... His story ends. Аз направо нямам нерви вече. For now. От Ланделеве печаги. Не, аз тази игра няма да игра. Драги зрители, това беше всичко от Outland с Voxy. Това беше една много добра игра. Аз нямам думи проучи. Една много скандална битва аз. Да, бати, за мен беше истинско удоволствие, че успяхме да превъртим тази игра. Бати, направо не знам. Добре, драги зрители, това беше всичко от Outland, това беше всичко от мен и Voxy. Желаем ви всичко добро. Ако клипа ви харесва, наснете лайк, оставете коментар. Това беше всичко от нас. Чао, чао.